Get out at the door and with my pigeons, you know I see it as the road. And the fine and current story, they might say to see. Just like a phonetic guitar, cause mine runs deep. Човекът и човешкото по същество означават преходно. В същото време човешкият стремеж към непреходното съществува още от най-ранните праисторически произведения на човешкото въображение. Всички богове, които сме измислили някога, са безсмъртни и непреходни. Преди появата на съвременната наука, непознаващите света и себе си човешки същества винаги са измисляли свои подобия, които имат свръхестествени сили и живеят вечно. В наши дни, поне формално, имаме представа за света и за себе си, до толкова, че сме спрели да измисляме метафизични същества, в които да вярваме. Науката ни казва съвсем ясно какви са възможностите на човешкия организъм за дълголетие. И въпреки това, редица изтъкнати представители на човешкия вид продължават да бленуват за безсмъртие и вечен живот. Роналд Дейвид Лейнг е британски психиатър, изследвал заболявания като психозата. Тя води до откъсване на личността от реалността и се характеризира с симптоми на халюцинации, заблуди и непоколебими грешни вярвания. Лейнг пуска в обращение една цинична, но интересна фраза. Животът е полово предавана болест и смъртността е 100%, казва той. Всъщност няма човешко същество, което да не иска поне малко да остарява по-бавно, да живее повече, в по-добро здраве и при мъжете с ненарушена еректилна функция. Това са естествени стремежи, както при всичко друго, така и при тях обаче най-важни са нюансите. Колкото повече човек смята себе си за изключителен и изпада в непоколебими грешни вярвания, толкова повече нарастват копнежът, душата му да има тяло с по-висок срок на годност. И така, докато този копнеж прерасне в състояние на психоза и стане мания за безсмъртие. Манията за безсмъртие е привилегия на специфичен вид човешки същества, които се намират временно в точка, в която се концентрира огромно количество финансов и властови ресурс. Пари и власт са двете ключови думи към манията за безсмъртие. Замисляли ли сте се, всъщност, че идеята за телесно безсмъртие е огледален образ на идеята за безсмъртната човешка душа? Героят на Оскар Уайлд, Дориан Грей, постига уникална форма на безсмъртие и вечна младост. Неговият нарисуван портрет остарява и носи физическата и морална поквара на греховете му, докато в физическия свят Дориан Грей остава вечно млад и красив. Прекрасна история за моралните последици от стремежа на човека към избягване на естествения упадък. Странно е какви неща ражда човешкия ум. В стремежа си към постигане на вечност хората създават и негативни образи на безсмъртието. В християнския средновековен фолклор, например, спонсориран от католическата църква, е създадена фигурата на вечният евреин, наречен още скитащия се евреин. Нейн герой е мъж от еврейски произход, очевидно, който според християнската легенда се подигравал на Исус и дори го удрял по пътя му към разпятието. И затова бил прокълнат да живее вечно и да се скита по земята чак до второто пришествие. Тази легенда е учебникарски пример как административният апарат на религиозно мнозинство създава негативен, унижаващ образ на едно етническо и религиозно малцинство. Удивително е как средновековните християнски предразсъдъци дават най-ценното – безсмъртието на човек от еврейския етнос, докато в същото време целят да го омаловажат и унижат. Средновековната схоластика очевидно не е носител на високи нива на интелект. Еврейският етнос разумно обръща образа на скитащия евреин, на вечния евреин, в пример за историческа устойчивост. Това е, може би, една от причините, едни от най-светлите умове на човечеството да принадлежат към същия този етнос. Айнщайн, Фройд, Опенхаймер,
Барух Спиноза, Кафка, Руин Шоу, Джозеф Хелър, спомняте ли си параграф 22, Артър Мирлър, Борис Пастернак, Марк Шагал, Феликс Менделсон, Джордж Гершуин, Боб Дилан и Исус Христос. Средновековната християнска църква пропуска един значим факт. Човекът кръстен вечният евреин не извършва нищо подобно на модерното явление, наричано акт на омраза, като съпредседател на Да България да вика елабе на съпредседател на ДПС Новото време, който да му отговаря с тънкогласче: не на омразата, не на омразата. Това е модерен сюжет. Човекът прототип на вечния евреин всъщност изразява възмущението си към друг представител на еврейския етнос, заради това, че въпросният създава ерес. Минават столетия преди католическата църква да разбере огромната грешка, която е допуснала, а именно да се намеси във вътрешноеврейски спор на тема културна и религиозна идентичност. Благодарение на епохата на просвещението, за която католическата църква има нулев принос, абсолютно никакъв, легендата за вечният скитащ евреин е разумно изоставена в християнския свят и заменена с битов антисемитизъм. Звучи зле, но е някаква форма на прогрес, поне в интелектуален смисъл. В епохата на просвещението на част от човечеството започва да му просветва, че е добре да се грижи както за смъртното тяло, така и за безсмъртната душа на всеки, и че горе-долу, като махнем известни разлики в цвета на опаковката и част от гънките й, човешките тела са почти еднакви. И мисълта, че е доста лоша идея човек да бъде тормозен заради цвета на кожата си, заради расата или заради други елементи от дизайна на опаковката, започва бавно да си проправя път. Човешката история е списък с документирани минали грешки и постижения. Тя ни показва какво даден народ е позволил на политическите си лидери да правят и какво не. Американският народ, например, има велико минало, защото е разрешавал на политиците си да правят далеч по-малко неща, отколкото други народи на техните. Разбира се, страната създала Силиконовата долина и станала дом на армия, себични и вманиачени по безсмъртието милиардери, има съществен дял в разпространяването на смърт в индустриални мащаби. За справка, атомните бомби върху Хирошима и Нагасаки. Производство на смърт в индустриални мащаби е човешка мания, която върви ръка за ръка с манията за безсмъртие. Едно от най-яростно отричаните забавления на владетелите е да създават смъртност в огромни мащаби. Мечтаещият за безсмъртие владетел обикновено е същият, който повишава най-много нивата на човешка смъртност. Възможността за пропиляване на човешкия живот в огромни мащаби е основната разлика между политик и владетел, между президент и диктатор. Помислете за това всеки път, когато наричате Доналд Тръмп диктатор, автократ или крал. Тръмп може да има видимо странни и объркани представи за икономиката и за това как се управлява една съвременна страна. До толкова объркани, че прилагането им е на път да промени необратимо едно трайно установено историческо състояние, а именно позицията на САЩ като държава лидер на човечеството. Да си объркан и да правиш политически грешки от незнание обаче е различно от това да си автократ, диктатор или крал. Нелепо е на Тръмп да бъдат лепени етикети, които са вярни изцяло за Владимир Путин и отчасти за Биби Нетаняху, например. Нетаняху е оплетен в специфична форма на безсмъртие. От автократ по душа Биби поиска да стане кандидат-диктатор, като се опита да промени Конституцията, да ограничи Върховния съд, да си назначава съдии и да си наглася съдебни решения. Демек поиска да направи Израел като България. През януари 2023 година половин милион граждани на Израел излязаха по улиците на страната и спряха Нетаняху в аспирациите му за политическа вечност. И няколко месеца по-късно едно така наречено освободително движение, Хамас, както го нарича лявата преса по света, и изобщо без да е терористична организация, както твърди лявата преса, извърши освободителна атака в кавички. И на 7 октомври 2023 година освободи 1219 души от живота им. Взе 251 заложници и
освободи Биби Нетаняху поне временно от политическа отговорност за опитите му да стане кандидат-диктатор вътре в Израел. Това е истински жест на приятелство. Да помогнеш на един политик да замете белите си под килима. Нещо подобно на помощта на Виктор Орбан за Путин. Макар че прякото сравнение между Хамас и Орбан не е съвсем коректно. Орбан съзнателно и целеустремено подкрепя Путин в специалната военна операция, която дори не наричат война. Жертвите, убити и усъкътени, резултат от специалната операция на Путин са над 1 милион и 500 хиляди души. На фона на тези числа Хамас са малка терористична организация. Извинявайте, освободително движение. Благодарение на Хамас, опитът на Биби да постигне вътрешно-политическо безсмъртие придоби международни размери, чрез от тук нататък вечния спор какво е извършил Нетаняху в Газа – етническо прочистване, геноцид или нещо друго. Какво е извършил зависи от редица обективни фактори. Единият от тях е, че това, което се случи в Газа, е официално обявена война. За воденето на войната има закони. Има и отговорност за нарушаването им. Не е така за специалните операции обаче. За миналото, което наричаме история, са важни политическите гледни точки. Колкото и гледни точки, колкото и точни факти да има за това, което се е случило, винаги се намират представители на вида Homo sapiens, които подменят въпросните факти с мнения и предпочитания, понякога аргументирани, понякога не. Това превръща често историята в ироничен прочит на миналото. Обвинението за геноцид е официално повдигнато от Южна Африка срещу Израел в Международния съд в Хага. Ето това, например, е ирония с значим мащаб. Страна, станала символ на модерното робство, Южна Африка получава помощ за ядрената си програма от Израел. През 70-те години на миналия век бялото управляващо малцинство на Южна Африка решава, че му е необходимо ядрена програма. Защо? Вероятно да се защитава от света и получава помощ за това от Израел. Затова на пръв поглед звучи нелогично същата тази Южна Африка през 2024 година да се отблагодарява на Израел с обвинения в геноцид. Да, обаче през 2024 година Южна Африка не е същата, каквато е през 1975 година, например. Днес в претория на власт правителство, което има друга политическа целесъобразност. То не подкрепя изрично Хамас, защото формално е трудно за една държава да подкрепя терористична организация. Но пък поддържа силни връзки с палестинската власт. Объркан свят, изобщо объркани хора, объркани държави. Забравят бързо. Ти им даваш атомна бомба, няма 50 години по-късно, те подкрепят някой, който те напада. В този объркан свят да твърдим, че Путин е автократ или диктатор е твърде тривиално, защото той отдавна е надскочил обикновените определения, които даваме на политици с аспирации за авторитаризъм и на обикновените диктатори. Той е необикновен диктатор, обладан от непоколебимо грешно вярване, че може да се докопа до телесно безсмъртие. В опита да разчепкаме даден стремеж към безсмъртие е важно да имаме предвид какво казват владетелите и политиците, защото те често изпускат мислите си и без да искат казват какво наистина мислят. Ако съм добър, отивам в рая. Ако съм лош, отивам някъде другаде. Това казва Доналд Тръмп. По различни поводи той също е казвал: искам да опитам да стигна до рая, ако е възможно. Добавяйки: чувам, че не се справям добре. Хората могат да станат по-млади, може би дори безсмъртни. Това пак казва Владимир Путин, докато се разхожда в компанията на Си Цзинпин. Има очеизбождаща разлика между двете. Тръмп очевидно е представител на култура с религиозно съзнание. В американизираните варианти на християнската ценностна система представите на хората за света и действията им са повлияни от някакви критерии за добро и зло. В американската версия на християнската религия е богоугодно енорияшите ти да ти правят огромни дарения, с които да си купиш частен самолет. Странно звучи, но все пак е богоугодно да разделяш парите от техните собственици. Ако представител на общество, чието социално съзнание е издигнало парите като изключителна ценност,
Ако такъв човек току-що ти е направил доброволно, без политически натиск, дарение, с което да си купиш частен самолет, това е акт на свободна воля. А свободната човешка воля е свързана с правото на избор на човека да различава добро от зло. Тоест, тя може да бъде интерпретирана като дар от Бога. В Америка е богоугодно да създаваш собствена църква, да разделяш хората от част от парите им и да казваш и да правиш неща, които ги няма в Библията и които се случват при досега на ментално увреден човек с въпросната свещена книга. Нито един вариант на американската представа за християнство обаче не води към принуда, към отнемане на личната свобода и към това човек да бъде каран на сила да се раздели със собствеността си. В нито един вариант на американската представа за християнство и на Америка изобщо няма място за автократ, диктатор или крал, или пък измисляне и прилагане на индустриални дози смъртност. Американската представа за безсмъртие извън ограничения географски обхват на Силиконовата долина и кабинетите на ултрамилиардерите всъщност е повлияна съществено от представите за добро и зло, които идват от християнското съзнание. В него безсмъртието е състояние на душата след смъртта на човека, а не акт на избягване на смъртта от човешкото тяло. Само в общество, чието социално съзнание допуска тялото на негов изявен владетел да бъде кремирано и запазено като мумия в стъклен саркофаг, за да бъде показвано като политически еквивалент на затворена в клетка панаирджийска мечка, само в такъв тип общество даден владетел може да се фиксира върху идеята за личното си телесно безсмъртие. Такова общество е способно да убие човешката душа, още докато тялото е живо. Затова не се чудете, че същото това общество и неговият устремил се към безсмъртие вожд нямат никакъв проблем с това да измислят специална операция, в която да изпратят милиони човешки тела да посрещнат физическата си смърт. Според вожда, това са само едни тела, чието души отдавна ги няма. Живеем в пъстър, шарен свят. В едни негови части хората се вълнуват от безсмъртието на душата си, а в други душата не струва и пукната пара. Ако не е облечена в безсмъртно тяло, евентуално с безсмъртни дебели джуки пълни с там, каквото ги пълнят. Тук важният въпрос е как различните версии на християнската религия, за която трябва да благодарим на представителя на еврейският етнос Исус Христос, как тези версии са възпалили, създали толкова различно отношение към безсмъртието. От едната страна стремеж към безсмъртие на душата, а от другата копнеш за безсмъртни дебели джуки, подути като нахапани от армия оси, които всъщност ще си останат подути за вечни времена. Представям си как след 1000 години отварят ковчег с антропологична цел, за да изследват човешката цивилизация от 2000-та година, отварят ковчега и вътре намират едни големи издути до пръсване безсмъртни джуки. Представете си го. Мисля, че се сещам за най-важната причина човекът в нито една от физическите си или виртуални форми на интелект, по които Силиконовата долина работи, да не постига безсмъртие. Евентуалното човешко безсмъртие няма да бъде упражнявано на интелектуалната плоскост, на която Оскар Уайлд представя героя си Дориан Грей. Ако бъде постигнато изобщо, човешкото безсмъртие вероятно ще бъде използвано от безсмъртните за повишаване на нормите на смъртност сред смъртните, за подчиняване и заробване на максимален брой хора. Защото миналото на човека показва, че най-удовлетворяващото нещо за силния, за човека на власт, е да отнеме собствеността, свободата или дори живота на възможно най-много хора. Представете си безсмъртието като привилегия на владетеля в съвременния технологичен свят. И какви възможности би дало то на следващият аржентински диктатор? С едно мръдване на малкия пръст ще може да управлява живота и смъртта на десетки милиони чилийци. Както казват в Буенос Айрес, Аржентина е в задника на света, а Чили не съществува.
В остаряването и в смъртта няма нищо страшно, нищо лошо. Те са форми на придвижване от едно физическо състояние към друго. Трудното е човек да се забавлява максимално по време на пътуването. Що се отнася до безсмъртието, за да останеш безсмъртен, преди това трябва да си умрял. И трябва да си направил нещо полезно, с което да те запомнят хората. Реших да ви кажа как се случи този епизод. За безсмъртието, да си безсмъртен или как ще го кръстим, е част от заради нормалността, сериите заради нормалността, върху които работих на 1 януари 2026 година. След събуждането си още в ранния следобед и още в леглото си пуснах подкаст на испански El País, посветен на темата за застаряването, който ми поразбърка първите работни планове за 2026 година. Надявам се за добро. Не изслушах целият подкаст на El País, защото ако го бях изслушал, щях да бъда повлиян вероятно от тезите и от нещата, които се казват вътре. Затова просто хванах темата, смесих я с нещо друго, което смятах да правя и написах текста на този епизод. На 2 януари вече го преправих, не си спомням колко пъти. Защо? Защото убедеността, че ще създадеш нещо страхотно в първия момент, в първите пъти или изобщо като започваш да правиш каквото и да било, или когато ти хумен дадена идея да се захванеш с нещо, тази убеденост е признак на сериозен наивитет. За времето разбираш, че когато не страдаш от особен талант, да, талантът може да е форма на страдание всъщност, но ако не страдаш от такъв, единствената ти възможност е да работиш повече. Това със сигурност не води до безсмъртие, но има шанс да кажеш или направиш нещо хубаво и някой да те запомни с нещо.